Имаме възможността да представим авторската книга на господин Благой Пиларски от град Симитли. Скъпи приятели, искам да ви представя човека, който от няколко години редовно заснема нашите тържества. Много от вас вече го познават. Благой Пиларски от град Симитли. Завършва средно техническо образование в техникума по минна промишленост град Бобов дол през 1967. 10 години работи като заведущ смяна в рудник Ураново, град Симитли. От тогава датират и първите му опити за творческа дейност. Разказът му «Жива вода» е публикуван във вестник «Пиринско дело» през 1985 година. Успорно с това през 1981 година завършва школа за театрална режисура на самодейни колективи в град Пловдив, след което ръководи самодейния театър в град Симитли. Участвал е като актьор епизодик към киностудия Бояна във филмите «Борис I», «Съдията небе за всички купнежи», «По белия път», «Трите Марии», «Иван, жена за монаси» и други. Към писането се завръща отново след пенсионирането си през декември 2022 година. Излиза от печат книгата му, заглавена «И мен съчмата ме удари». Започнах спомени да пиша. Много от разказите в нея са за времето, през което е учил в нашата община. Жителите могат да получат книга с автограф. Благодаря за представянето. Както разбрахте, казвам се Благой Пиларски. Аз не мога да говоря за книгата. Книгата говори за мене и който се интересува, може да си вземе книга. По този начин ще ме спонсорира за втората книга, за която сега събирам разкази. В тая книга 4 години от моя живот премина в миния техникум Бобов дол и има няколко разказа за този период. И някои хора може да познаят и себе си. И пожелавам ви да ви е приятно да се запознаете с книгата. Е там, който желая, може да мине, да си вземе книга и аз ще му направя автограф. Благодаря.